Стопчове, аз съм Зиро и днес искам да ви покажа YouTube каналът на един мой приятел, когато започва да снима видеа. Той е снимал видеа, но без така да говори като мен, да ме чувате. Просто е играл на една игра на Roblox. Е играл и просто си е играл така, снимал си и е качвал видеята след малко ще ви покажа. Ето в този канал е качвал видеята си, ето го и неговите клипа на Roblox и клипът, с който му помогнах да редактира. Тук трябваше да го изтрим стария, забравих. Но ето, тук е редактираният видеоклип, на когато реших да ви покажа и да го пуснем. Линк за неговият канал има долу в описанието. Изчакайте. В начало, че линк за този клип ще има долу в описанието и за канал. Не, за клипът няма да има линк, но за каналът ще има. Това, което видяхте, ето тук, къде пише се Pitbull, нали? Направил съм му някакво интро, някакво случайно, не случайно, просто съм му направил едно интро, не знам дали се води точно интро, но го наричам интро, защото не знам защо. Ето това наричам интро. Става за интро, защо не? Здравейте, пичове, аз съм Zero, както ме знаете от моят нов канал. Може да сте видели стария, да сте го последвали. За тези, които не знаят, имам и нов. Въобще, ако знаете кой съм аз. Линк за моят канал ще има долу в описанието. Аз съм Pitbull Extreme. Нов съм ето го и него. в YouTube и в геймърството. Играя от много години и ще започна да снимам клипове. Тук съм за да го представя и да му помогна, да му дам някои съвети и за да направим неговия клип. Така, заедно да го направим. Избрали сме една игра, която сме качвали в моят канал, така си мисля, или не сме, не знам, но сме избрали Football Legends 2016. Линк за тази игра ще има долу в описанието. И нека да започваме, ще играем рандом матч. Оф, motherfuck. Да видим сега. Аз съм ето, аз съм Леото. Той ще да видим сега кой ще си избере. Той ще Атлетико Мадрид. Да, аз ги забравих. Аз съм Барселона. Малко бъгва докато снима, но и при мен е така. Какво става? Не мога да пипна топката. О, не, малко правя! Айде бе, Торес. Това Торес ли е, бе? О, ме, какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Ох, драма ги си. Това е Роналдо. Това е Неймар. Айде, бе, си! Чакай, си забрах копчетата. Ето, правих. Шака рака. Ешмета шака. Опа, стопка. О, Меси! Мали, сега ще има втори гол, сеща. И чакай, да пусна театрален режим. Ето ми втори. Ето така. Днес направихме Днес да ми си вкараш авто. Няма как. Има. Днес направи някой решение това този клип. В момента. Меси! Не знам. Айде, изравнявам резултата сега. Кога сте го гледали, може Кога ще го сравнили, бе? Сега ще 2017 даже може. Добре, ти кой беше, бе? 2020, motherfucker! Ох, мале, добре, че беше Неймар. Чак се оплаших, човече. О, мага задаваш. Няма, брат! Пасеш! Добре, аз... Дори не мога да... Браво, Меси! Виж такъв гол вкарвам с смеската.
Месите 100 меси. Аре, бе. Фак! Не, ау. За какво говоря така, бе? Аз го бих. Помня, че го бих май 4. 4 на 1 май го бих. Мама му! Ех, това смеси, това беше случайен гол. Шут! Акурто! Аре, Full time, 45. Не ми се говори, човек. Това е твоя клип, аз говоря. Все едно е мой. Искаш ли да го катим в моя канал? Тук нямаше хълт тайм. Найс. Удар на Меси! Месари. Само не е на земята, че ще продължател. Какво ще направиш? Ще използваш златен шут. Не, златен милион, не макаре. Не на земята, на земята. Подай. Дано чуете гласът на Видо. Подай. Хайде. Какво Вижте, Меси как да стана на врата. Играта бъдна. Бъдно. Ето, прайс. Бомба! Майчки! Ясе! 5 на 1 ли? 5 на 1 Аз мисля, че е 4 на 1. Те остава ли малко да вкараш? Не. Че. Това ме кара, Меси го прави! Бе, това Фернандо Торес не може да играе. 8 на 1 Май май. всичко да трябва сам. 7. Пас Неймар! Yes! Това Неймар заспа. Неймар заспа. Тотално! Следващия клип може да се игра. Мила моме. Ето го гол. Няма гол. Я! И гол! Не мога откарай, човек! Не мога откарай! Как се казва? Това не е чекаме, човек! Това не е малко! Е там горе. Там горе. Ое, Абе, ви сте дай я доле. Нема ти да. Дай я доле. Ой, мадафака. Ой, мадам. Така на майка. Шашака. Няма. Не, доле. Няма го. Разбих се. Това ме разбих. Съкрушен се. Мама ти шейба. Не бе, брат. Бием ги бе. Какво направа? Езе! Ето бие ги 6 на 2. Бие го 6 на 2. На първото ти видео Да, както виждате. И после направихме един... Как се казваше? Един турнамент за купата и бяхме на 4-то място. Сега ще ви покажа, че бяхме на 4-то място. За жалост не можах да намеря когато... не можах да намеря частта, в която правихме турнамент. Даже в този клип не сме правили турнамент. Този клип, който снимаше Питбул, не правихме никакъв турнамент. Аз просто се излагах моят ум. Да го наречем ум, иначе не е. Не помня нищо. Добре, надявам се да ви харесва клипът. Дано да е така. Ако е така, дайте лайк, че спалче нагоре. Не забравяйте да се абонирате, естествено, ако ви харесва това, което правя. Това беше от мен. Аз бях Zero Extreme, все още съм Zero Extreme, както виждате. И айде.